повече надолу. Така че... Айде. Тия са добре, бе. Тия са добре. Да, е хвалим. Черупката как е диференциална. Добре, бе. Стружки такива работи нямаме в този път. Чакай, трябва да го откачим. Верно. Дай на 12. Добре. Да, на 12. Я ли какво е на това народно хора? Танци, а! Разчините ли? Танци! Он си личи кой е тренирал на времето. Народното. Всичко се връща. Когато си гледа, ако беше още малко... Ако беше още малко по-дебел Маркуча, щеше ръчените да изигра. Така. Не ни проклетисвай. Ще излизате на първо място на ремонтно Мицубиши. Него е трудно вече. Кой сложи го беги, мама мини на първо място излиза. Верно е, обаче те са луди. Беги мамата. Те са луди. Каквото и да напишеш за ремонт на коли, да напишеш пак от беги мамата излиза. Абе, те как сменят съединителен гренач, съм чел. Няма проблем, да. Ами той мъжа ми каза, че не знам си какво. Какъв беше ония хубав вид за един, дето вика, бе, имам проблем, трябва в някакъв форум пуска, нали, имам проблем, трябва да споделя. Приятелката ми от едно известно време нещо се закъснява, се с приятелки излиза на кафенце, и вика един ден оправи се така на конти се, излиза от вкъщи и вика излизам с приятелки, аз реших да я проследа и излизам след нея, така покрай блока, спира едно такси, тя се качва в нея, аз залегнах до моята кола и ужас, паднал ми амортисьора, вика. Сега какво ще трябва да сменявам и пружините амортисьора или мога мина само с амортисьора, вика, това ми е проблем. И отдолу да говориш, ще не смениш жената. Не, това няма значение, това не е било важно. Това не е било там пак. Да. Тая машинка трябва ли? Това компир ли? Това трябва ли? Това може да си тръгнеш и да си платиш ремонт. Това може да си платиш ремонт, ще е После отгоре. ще да играте ръченици къде ви? Бабате, какво ще кажеш, бе, квет или една лампа, да видим какво, бе. Нищо, аз си го нося къде да го ползвам. Ще трябва да се научиш и да го ползваш. Няма ще го нося тук, бе. Може да им го даш под наем. Я пробуй да не. Айде, пробуй. Такова пръстчета. Гледай. Много се парзаля нещо. Оп. Чай да си направим без това за валове. Къде ги хвали? Нека. Ти ли пита къде ги слага? Вие свърляхте всичките. Има още една такава тук, нека да ще сгубят, със сигурност няма се загубят части. От две една ще се сгуби. Как се пръска? Как ще харесва? Това да пиема. Тия неща Това е за кофата. Тия не са необходими. Да. Тук е добре, бе. Тук също. Добре. Тук е добре. Синхронизатор и мулти. Я виж синхронизаторите. Ми горе-долу са добре. Ето тук гледай. Това не е добре. Това е... На крачка от успеха. Значи единствения плюс е, че тия лагери са здрави. Това не е хубаво. Кое не е хубаво? Това е. Това е. То не се ли смени то? Сменя се, тя ще го сменила, но това е... Не. В смисъл не струва четвърт скорост на кутия, нали? Надяваме се. Надявам Тия магнит. Ей! Тръжки! Това е магнита. Мога го снимаш, да му го покажеш. Да, дискан да прави. Гледай. Оп! Това ти е лагера. Това лагера е там, в прахово състояние. Бас. Това е. Знаеш това, ако го измием, какво става? То тук отзаде е дупка, не е... Оп! Леле. А това какво е магнит, който се бил с кружките вътре? Да, това За се... да не се пуска по... Значи това е...
Така! Колко пари? 250. 200. За 150 я взима. Значи... Ти кажи 150, той ще каже 200. На 170. 250. Значи се стои, защото ти ще ползваш реално... Значи до 500 ще му Двете стигне, кутия нали? една ще направим, та не мога да... Баш тя ще. До 500 ще стигне. Ще се итаме. Рециклиране. Вижда ли кой първи ще ми коментира в БГ Мама поста? Чакай, те не са доразглобили, до тук сме на 500. Има още надолу. Малко е по-добре от това неговия. Ама... Къде е другата кутия? Некъде тук. По-добре Ти си имаш една твоя и една такава ли? Да. Те вече си имам си две мои. По-добре, да. Значи какво, да на църка да видим тук какво става. Не го щупим. Не го щупим, много трябва да се внимава. Идеално, ще си купите вие скоростна кутията, ама малко да замлъкнете. Аз... Оня го гледах горе-долу. Не, от тук. Така, ама много да не изпадне някаква ромка. Гледай светлина малко, че си къде ще не видим. Светлина, ето е там бе. Ето го там до това. Абе, моето кола готова. Ми сваляй да влиза само на не, кората, моля се, как готова? Аз ти казах, че тя е една части после. Моля ти се. Готова е, вика. Готова е. Или само? Сега гледайте. На този лагер му опадна циментацията все още. Все пак. Но ще изкара, няма кратър. Виж как е посиздяло. Тук гледаш. От моята страна се вижда. Тук да е потиняло. Да. Ето това нещо търка в този лагер там, дето е туристичния вал. Ето Това. Ето къде. Ето. Виж къде е светлината. Това. Ето. За сега няма проблеми, обаче в бъдеще може да имаш проблеми. Колко бъдеще? Бая бъдеще, може и 100 000 км да мине. Аз нямам намерение да я карам толкова. Бъдеще, бе. Бая бъдеще. До тогава това правителство ще управило нещата си купуваме на... Бате, значи, аз 100 000 ги навъртна 2 години. Аз 100 000 също мога да навърта за 2 години, ама не и с тази кола. Явно. Освен това, те от другия месец дават подобрение на финансовото състояние на държавата. Да. Си купи нова. От утре сме богати. Не, от тук. Така, заключение. Поне месец. Не,